Давай. Здравейте, ученици и учители! Днес ще дадем началото на 102-та учебна година за Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Тържественото откриване на учебната 2023-2024 година е специален момент, който обединява трепетите на вас, осмокласниците, защото днес ставате част от гимназията. Но и на вас, 12-класниците, защото това е последният ви първи учебен ден. За начало на церемонията по традиция ще чуем националния химн и ще посрещнем знамето на гимназията. Даваме думата на господин Слави Тотев. Ученици, равни са. Мирно. За издигане на знамето на Република България. Равнение на средата. Извинявай се. За посрещане на знамето на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Равнение на средата. Свободно. Специални гости на днешното откриване са госпожа Моника Тодорова, старши експерт към отдел образование, господин Даниел Йорданов, председател на Обществения съвет, господин Никола Чакалов, общински съветник. Приветствие към всички ученици и учители на Търговска гимназия ще отправи госпожа Снежана Танева, директор на гимназията. Уважаеми гости, уважаеми родители, уважаеми колеги, скъпи ученици! Днес е 15 септември, най-вълнуващия ден за българското училище. Първият учебен ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почитта на българина към знанието и образованието. Всяка година на този ден от създаването си до днес Търговска гимназия Княз Симеон Търновски отваря врати, за да посрещне празнично своите ученици и учители. Днес педагогическият колектив е особено развълнуван и горд, защото за 102-та поредна година Търговска гимназия ще приеме възпитаниците си, на които завещава да пазят традициите на училището, градени от поколения наред, да умножават успехите му и да почитат всеотдайността на своите учители.
Най-вълнуващ е празника за новоприетите ученици. Уважаеми осмокласници, днес за първи път ще прекрачите прага на Търговска гимназия с трепет, вълнение, младежки ентусиазъм и мечти. Вие постигнахте високи резултати на приемните изпити и реализирахте мечтата си да учите в най-реномираната професионална гимназия в Старозагорски регион. Подайте смело и с доверие ръка на вашите класни ръководители и учители и бъдете сигурни, че те ще ви поведат по пътя на мъдростта и на знанието и ще ви изградят като добри професионалисти и успешни личности. Ако успееш тук, ще успееш навсякъде. Това е мотото на Търговската гимназия, което е израз на визията за развитието и като училище, в което се залага на знанието и иновациите, които са двигатели на икономиката. Вие избрахте това училище за старт в най-съществената част от живота си, в която всеки от вас трябва да се научи, да знае, да може, да бъде и да живее пълноценно и в хармония с другите. Това е модела на европейското образование, към което ние като част от Европейския съюз се стремим. Трудете се упорито, не пестете сила и енергия и не забравяйте, че инвестициите в нови знания са гаранция за бъдещи успехи. Всяко начало поставя въпроса: лесно или трудно? В света, в който живеем, лесен е обикновено пътят надолу, а труден пътят нагоре. Човешко е да избираме лесното. Ценностите обаче са нагоре. Там, където е трудно, там, където са предизвикателствата. Пожелавам ви, скъпи осмокласници, да изберете и да следвате пътя нагоре. Особено емоционален е днешният 15 септември и за учениците от 12 клас. Уважаеми 12-класници, вие за последен път посрещате новата учебна година в Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Предстои ви една динамична година, изпълнена с много труд, предизвикателства и изпити. Приемете ги като условия за вашата воля и упоритост и вярвайте, че с професионалната помощ на учителите ви ще завършите Търговска гимназия с необходимия набор от знания, умения и компетентности, адекватни на изискванията на пазара на труда, с които да се впишете успешно в съвременната бизнес среда. Уважаеми колеги, обръщам се към вас с вяра, че изборът на учителска професия е осъзнато призвание и ваша вътрешна потребност. Най-искрено ви желая здраве, воля и търпение в благородната ви мисия да се посветите на училището и да градите интелекта и духа на младото поколение. Нека почитта и уважението на нашите ученици бъдат най-големия дар за труда ни. Уважаеми родители, благодарим ви, че подкрепихте вашите деца в избора на професия и ни поверихте тяхното обучение и възпитание. Пожелавам на всички здраве, сили, позитивизъм, упоритост и успехи за осъществяване на мисията и целите на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски. Честит празник на всички и на добър път през новата учебна 2023-2024 година. За приветствено слово към учениците каним госпожа Моника Тодорова, старши експерт към отдел образование. Уважаеми учители, уважаеми ученици и родители, приемете най-сърдечни поздрави по случай първия учебен ден, силно на духовност и традиция, празник на просвещението и стремежа към познание. Скъпи ученици, бъдете любознателни и упорити, винаги изпълнени с мечти и сили да постигате. Вярвайте в себе си, посрещайте трудностите смело
и успехите с идеята, че можете повече. Пожелавам на вас и на вашите родители здрави и високи резултати, с които да се гордеем всички. На добър час! Живко Тодоров, кмет на община Стара Загора. Съвсем накратко, като млад човек, който работи в Младежкия център, искам да ви кажа, че наистина вярвам, че вас, младите хора, е бъдещето на нашия град и на нашата държава. И сега ще поднеса един топъл комплимент от името на господин Живко Тодоров към госпожа Танева. Един красив букет. На добър час! За приветствено слово каним и господин Даниел Йорданов, председател на Обществения съвет. Благодаря за предоставената ми възможност. От името на Обществения съвет и от свое лично име ми позволете да се обърна към вас, уважаеми гости, уважаема госпожо директор, уважаеми учители, родители и ученици. Честит 102-и първи учебен ден на Търговската гимназия. Позволявам се да се обърна специално и към осмокласниците. Вас поздравявам с избора на училище, в което да завършите своето средно образование. Днес думите, които изпълват мотото на Търговската гимназия, който успява тук, ще успее навсякъде, може да я звучат само думи, но повярвайте ми, в годините, в които вие ще следвате своите учители, те ще се изпълнят със съдържание. Честита нова учебна година, на добър час, нека да бъде здрава, много успешна и с много късмет. По случай тържественото откриване на новата учебна година, Търговска гимназия получи поздравителни адреси от различни институции. Ще ви представим някои от тях. Уважаеми директори на образователни институции, уважаеми учители и педагогически специалисти, скъпи ученици, уважаеми родители, честит първи учебен ден! Днес над 700 000 ученици ще пристъпят прага на българското училище. За всеки един от тях и за техните семейства днешният ден е празник. Така е и за всички, които са свързали живота си с мисията да преподават и да формират личности. Затова и първият учебен ден е празник и за цялото ни общество, празник на знанието. Скъпи учители и ръководители на образователни институции, в обучителният процес има трудни дни, има и моменти, в които човек си задава въпроса дали да продължава да дава всичко от себе си. Днес, когато цялото ни общество гледа към вас, повече от всякога, трябва да сте горди с професията си. Пожелавам на всички вас, учители, директори и ученици, здраве, благополучие и добротворство. На добър час, министър на образованието и науката. Уважаеми директори и преподаватели, скъпи ученици, за мен е удоволствие да ви поздравя с началото на новата учебна 2023-2024 година. На всички преподаватели пожелавам от сърце професионални успехи и удовлетворение от постиженията на техните възпитаници. На вас, скъпи ученици, пожелавам успешна учебна година, през която да откриете и научите още много интересни неща за света около вас, да намерите нови приятели. Вярвайте в себе си, защото младостта е изпълнена с сили за реализиране на всяка мечта. Вярвам във вас и във вашия потенциал. Успешна нова учебна година. С уважение, госпожа Ива Радева, областен управител. Днес цяла България е огласена от звънците, от училищните звънци. Те бият, за да ни напомнят, че нацията може да има своето бъдеще, ако се опира на знанието и науката. Дни като днешния са не само знак за ново начало. Те показват и дълбоката приемственост между традицията и новаторството в лицето на българските учители и ученици.
На добър час на всички, подпомагащи родното образование по пътя му към нови светли хоризонти. Госпожа Татяна Димитрова, началник на РУО Стара Загора. За да бъде успешна и ползотворна учебната година, тържествен водосвет ще извърши отец Тодор. Благословен е нашия Бог всякога, сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе. Царю небесни, утешителю, дух на истината, който си навсякъде всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота. Дойди и се всели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси благи нашите души. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но ни избави от лукавия, защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, защото си свят, Боже наш, и на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух и сега и винаги во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Премъдро да застанем прави, за да слушаме Светото Евангелие. Нека Божият мир бъде върху всички вас. Ще се прочете Светото Евангелие по свидетелството на светия апостол евангелист Йоан Богослов. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по еврейски наречена Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалната и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй за това училище, за директора, за учителите, служителите и за всички ученици и тук присъстващи, молиш се с нас за тяхно телесно здраве и душевно спасение. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Светия Дух. На Господа се помолим. Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да ни се даде благодата на избавлението и благословението Йорданово. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, Боже великославни, който правиш безброй чудеса. Дойди сега, Владико, при рабите си, които Ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тази вода. Амин. И дай на приемащите Твои раби премахване на страданията и опрощаване на греховете, изцеление от болки и освобождение от всякакво зло, защото е благословено и прославено пречестното и великолепно Твое име, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин.
на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи, Боже Създателю наш, Ти си удостоил нас, човеците, с Твоя образ и си открил премъдростта си на младенците. Ти си дал премъдрост на Твоя пророк Самуил и на Твоя помазаник Соломона. Тебе, вечната и божествена истина, усърдно молим. Милостивно погледни и върху тези деца и им прати духа на премъдростта и разума, духа на познанието и благочестието и духа на Твоя страх. Отвори ума им, за да възприемат силата на Твоя закон и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всяка вражеска зла умисъл, запази ги твърдо в православната вяра, в душевна чистота и целомъдрие, насочи волята им към изпълняване на Твоите свети заповеди, придобиване на добри полезни навици. И така подготвени чрез Твоята премъдрост и като преуспяват в добродетелния живот и полезното знание, да станат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат наследници в Твоето вечно царство. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние съхраняя крестом Твоим жителство. Уважаеми господин директор, уважаеми гости, скъпи учители и скъпи ученици, приветствам ви с честит първи успешен учебен ден, начало на новата учебна година. Нека Бог да дава на всички, на директора, на учителите, разум, мъдрост, търпение и смирение в изпълняване на своите служебни задължения, защото учителската професия не е професия, а това е призвание. Едно призвание и едно служение, което е в служба на обществото, защото учителската професия е тази, която е люлката на всички други професии, която дава старта и началото и изгражда характер, знания и умения на всички нас, които ние по-нататък се реализираме в обществото. И затова можем да кажем, че учителската професия е призвание. Тя е служба и затова е толкова важна в нашия живот. А на вас, скъпи ученици, Бог да ви дава мъдрост, смирение и послушание към своите учители и бързо Бог да ви даде бързо да придобивате нови и нови знания, с които по-нататък да се реализирате в университетите, да се реализирате и в своите професии, да бъдете едни пълноценни хора на нашето общество. Успешна нова учебна година пожелавам! Следва един танц, който ще ви даде енергия за цялата учебна година. Моля аплодисменти за Георги, Мария Микаела и Галена, които ще ви поздравят с авторска хореография върху песента "Пусто на лудо и младо".
Госпожо Желева, днес за нас вълнението наистина е голямо, въпреки че не за първи път пристъпваме прага на Търговска гимназия. Така е, господин Наков, но съм сигурна, че вълнението е не по-малко за учениците, които от този ден стават част от нашата гимназия. За това ще дадем думата за приветствие на осмокласничката, която е с най-висок успех при кандидатстването. Това е Дария Ганева от 8 клас, специалност икономика и мениджмънт. Моля, аплодисменти. Уважаема госпожо Танева, скъпи учители и ученици, днес е специален ден за нас, осмокласниците, които за пръв път ще прекрачим прага на Търговска гимназия Княз Симеон Търновски с много трепет и вълнение, но е също